Така, намирам се пред стадиона в Долна Баня. Ето го. Входа, централния вход. Тук е болницата. И съвсем близо е центъра. Така. И искам да отида до един наш парцел, който е наблизо. Ще обясня защо. Искам фактически да заведа. Ето тръгвам по край стадиона. По улицата, която е пред централния вход. В тая посока, където се върви към края на стадиона. Там е началото, се върви към края. И искам, чакайте да сваля очилата, да не взема да се заради тях подхозна, да падна. И искам да покажа на един господин от фирма по земеразделяне, или как се казва, по регулации, картографии и така нататък. Ето го стадиона, се вижда хубаво. Така, тук вече има плакати, реклами. Така, вървя тук, ще му покажа, за да го упътя как се стига до нашия парцел. Той има да свърши една там поръчка на работа. Все не можем да се синхронизираме, да го заведа. Ето сега го водя. Ето тук е тая улица. Върви. Само ме не подгонят кучето тук. Съм взел бастун. Ето го бастун. Това куче се запъти към мене. Да, обаче ще играе бастун. Улични кучета не нападат обикновено. Ето го края на стадиона. Има един спортуващ. Кучето ме подмина, без да ми обръща много внимание, иначе ми се видя заплашително. Така върва, отминах стадиона. Тук има тенис кортове, или какво е, игрище за малки деца, футболно. Има доста неща тук. Нека да свърши целият спортен комплекс. И вървим надолу. Тук има една овощна градина. Човека си е запазил. Аз също искам нещо да го направя, нещо подобно. Моята част от него. Така. От сега още едно куче там се появи. Да видим. Тук може би минавам през тяхна територия, но това е път. Но са вързани тия кучета, дето лаят, а уличните пък, да се надяваме, са добри. Няма. Добро куче, не. Добро, да не се спуснеш да ме ухапеш отзад за краката. Няма. Е, отминахме кучетата, ето сега това тук е другото футболно игрище, малкото. Заобикаляме, покрай него минаваме. Тук има път. Ай, стига, де. Не ти се лая, пак си се лая. Сега ето фащаме тук. Той път. Лош вече. И ние сме в регулация. Като сега ще намеря нашето място. Тук. Където баба ми, Бог да я прости, го е получила наследство от своята майка. А майка ѝ се е женила втори път. Майка ми е дете от първия брак на нейната майка. И тя ѝ е подарила тая градина. 3 декада и 2 ара май беше.
Da je to vse. Eto tukaj tozi oreh. To je v čuždu. Zdaj tukaj si vidime, защото пътищата ги правиха. Спомня, защото съм идвал много пъти тук. Да. Ето го. Сега, ето това тук. Като се почне от там дерето, се върви тук. Има едно нещо като синур. Тук е ливада. Значи и ливадата, и другото. Цялото това. Ето сега го. Значи е от тук. Чакайте да го покажа. Тук има нещо като път. Да. Макар че това, този път няма тук да има път. Тук е в нашото. Значи е тук от този край. От тук почва. Нататък са чужди градини. Да. Една градина фактически е имало. А тук нашата баба, ето тук, до дерето нататък и долу до онази ограда. Значи цялото това, 3 декара и нещо, е наш парцел. Ние сме наследници. Тук си има, до пътя е тук, там е до дерето, а тук ето това условен път между двете ниви, който обаче не е път, а е така направен. Ние го бяхме дали под аренда това. Половината го сега на нас. Обаче има една такава особеност, аз съм обяснил на господина, няма да му казвам името сега, от фирмата, макар че можеше да му направя реклама. Хайде. Бабата някога, Цвета се е казвала, баба Цвета, Бог да я прости. Аз я помня. 71-ва година почина. Тя, цялото това е било нейно тук. Обаче, за да пести от данъци, е декларирала декар и половина. А другата половинка е укривала. Значи декларирала е, че това е половина, че е декар и половина, за да пести данъци. Да, обаче, когато теки десето е ставало, тя е дала цялата. Всичките си имоти, включително и този, 3 декара на теки десето. Да, обаче, стана такъв долна байня. Някой скрили, унищожили нарочно архива на ТКЗС-то, че когато се разпадна ТКЗС-то, нямаше никаква документация от неговия архив, кой с колко декара е влязал. Това явно някой го е ликвидирал, или го е скрил, или го пази сега някъде. Най-вероятно го пазят, но ние нямаме. И тогава поземлената комисия реши да ползва данъчните регистри. И ето на нас ни даде документ за половината, т.е. за колкото е плащала бабата. Другата половина, за която всички знаят тук възрастни хора, че си е пак било цялото си е това на бабата, на баба Цвета. Всички го знаят това, но ние имаме свидетели. Обаче нямаме документ за другата половина по оказаната причина, че е ликвидиран архива на ТКСС. И сега се налага първо да възстановиме собствеността и да получим нужните документи, нотариален акт, ето за този декар и половина от тая страна, дясната, до дерето, който е. Е, смятам, че той се ориентира по моя запис. А пък другата половина с свидетели ще направим обстоятелствена проверка, ще докажем, че е наше и ще го присъединим, за да може всеки тук от собствениците, ние сме трима, да си направи каквото иска, да си го обработва, да си го загради и така нататък. Ние на времето го бяхме заградили даже, майка ми, Бог да я прости, като беше жива, много се радваше на това специално, защото е този е накрая, обаче е в чертите на града. Там е стадион, където стига.
si krački. Така, и тука сега се тръгнеме само за да се види очертанията. Значи казахме тука дерето. Тука ето има си синур по край пътя. И там он е условен път, който е. Там вече ще се измери де колкото е. Докъде са оставили на уния хора. Те си го бяха оградили, но им откраднаха и ограда, и колци, и мрежи, и всичко. От тях ще се разбереме, няма страшно. Къде е било. Така, ето сега аз минавам от тук, за да с тия кучета се някак разбрах. Тук ще имам нови кучета. Те може да са още по... Ето го дерето. Това дере тук ще се сложат тръби и ще се направи път върху него. И нашето става фактически на ъглово място. Много хубаво. И ако някой иска пък да го купи, можем да водим преговори за покупка на този хубав имот тук. До реката, река Марица, зад оная градина, дето е до нашото. Там е река Марица. Ето виждате какви хубави вили са си направили хората. Айде да спирам. Стига толкова. Къде се спираш тук? До нови срещи!